Здравейте, мили приятели! Аз съм Farming България и днес ще ви представя една игра от Epic Games, която е безплатна. Казва се Rocket League. За първ път ще играеме. Ще направим едно кратко клипче, защото трябва да хода на работа. Ще си избереме колата по средата. Естествено. Играме в футбол с коли, общо взето. Много се увъртяхме. Опа. Той е бил вкарал гол. Ха! Вкарахме гол. Вижте само какъв гол вкарах. Ха! Невероятно, дами и господа. Овертайм. Айде, де. Оранжевите караха гол и спечелих. Браво. Еми, шанс. Така, options.
интерфейс. Аз не виждам никъде да се показва с FPS. Да разтъкаме да видим какво ще направим. Ах, мамка ти да е. Извинявам се, ама... Това за малко да вкара го. Не
Бягай, бе! Нам еще не вкарат. Па. Бах ти, късмет има тес. Не е истина. Няма как, брат. Пат. Те направо ни разбиха. Ужас. Няма как. Come on.
Бас, майк. Това да играеш с коли в футбол, не, не е било много окей. Е, мамка ти, как ме избута буклучец. Хо-хо-хо-хо! Вземи тоз гол, бе! Направо го щупих! Много добре! Аре, бе! Как ме избута копеленце мръсно! То с кого направи? Пак ми биха, бил му майгана. Еми, приятели, нямаме явно... Явно нямаме такова. Няма как да стане. Sorry, ama.
Това ще да е за днес. Надявам се да ви е харесало краткото клипче. Бай-бай!